Здравей, Кая! Искаш ли да направим една бърза игра с въпроси и отговори? Ти ще ми казваш вярно или грешно. Да, искам. Плачът може да ти помогне да се почувстваш по-добре. Вярно. Имаш право да се чувстваш ядосана в училище. Вярно. Сведеният надолу поглед и сълзите в очите подсказват на човек, че се чувства щастлив. Грешно. Някои чувства са лоши и не е правилно да ги изпитваме. Грешно. Най-добре е да не говорим за чувствата си. Грешно. Всички изпитваме чувствата си с една и съща сила. Грешно. Само у дома е позволено да си тъжен. Грешно. На света има само един възрастен, с когото можеш да говориш за чувствата си. Грешно. Недоспиването влияе на нашите емоции. Вярно. Когато си ядосан, можеш да направиш нещо, за което после да съжаляваш. Вярно. Ако видеото ви е харесало, може да оставите един лайк и да се абонирайте за канала, за да следите повече видеа. Благодаря.